ви кажа, че сега тренах с едно момче, но обаче забравих да го снимам. На следващия път ще снимам kako правим тренинг с някой. Той ми даде този като под, аз му дадох грейпус медуси. Хора, може да тренираме, както виждате, тук нови неща. Всичко буквално двата етажа, всичко ми дава над 1 милион, само от горния етаж ще имам тея, които дадат по-малко от милион. И да, хора, моля ви да направим 50 абоната. Просто са ми много нужни, за да направим лайф. Да правим както направих с момче трейд, и аз с вас да направя. Добре, хора, беше ми приятно. Това беше от мен, понеже е кратко клипче. Моля ви, абонирайте се. 50 абоната. 50 и ми пишете трейд. Също, ако ще ми пишете на друго видео, аз ще гледам всяко едно видео. Ще пращам на стори. Също, може да гледате на стори. Също. Да, аз ще коментирате, ако не ви дам в това видео в друго видео, което искате или... Да. Или там ще ви прата нещо. И хора, ще се видим до следващия клип. И от мен чао!